Джулия Чайлд и Жак Пепен могат да превърнат в легенда дори един сандвич. Това е вид пан баня, което буквално означава къпан хляб. Баня означава къпя. Ястието е типично за Южна Франция. Къпан в зехтин. Казват, че този сандвич е вкусен само ако зехтинът се стича чак до лактите. Гледайте Мисис Чайлд и Мусю Пепен, кулинарна класика за всеки ден, само по Фиеста ТВ. Дона Лидия приготвя джамбото, на пръв поглед италианско ястие, но не съвсем. Имаме много зеленчуци, което е много италианско, и голямо парче месо. Нещо не толкова италианско. Но това е италианско-американска кухня. Ако опитате джамбото, произходът му ще е последното нещо, за което бихте се замислили. Гледайте италианска идилия с Лидия по Фиеста ТВ. Йога, каланетика, фитнес и аеробика, телесна симетрия, контрол на дишането. Това е само малка част от пилатес. Направете една тонизираща тренировка с фитнес гурото Лиса Уилър в методът пилатес, само по Фиеста ТВ. Дона Лидия приготвя любимата храна на римляните – кода ала вачинара, или иначе казано волска опашка. И до ден днешен това ястие е на почит в Рим. Такъв вид храна ще откриете там. Много е вкусна. Все пак, за да изградят най-голямата империя, е трябвало да се хранят добре. Очаквайте италианска идилия с Лидия по Фиеста ТВ. Работата в екип понякога е много забавна, особено ако екипът се състои от готвачите Жак Пепен и Джулия Чайлд. Едно яйце и два жълтъка. Едно яйце. И два жълтъка. Две яйца и един жълтък, ви каза. Едно яйце и два жълтъка. Едно яйце и два жълтъка. Екипната работа не се оценява по разногласията, а по крайния резултат. Гледайте Мисис Чайлд и Мусю Пепен, кулинарна класика за всеки ден, само по Фиеста ТВ. Наричаха Мохамед Али танцора на ринга. Наричат Трейси Малик вихрената фитнес фурия. Но и тя разбира от удари, а също и от владяващи танци. Гледайте ме! Гледайте ме! Гледайте Трейси в предаването Методът Пилатес, само по Фиеста ТВ. Всеки човек иска да е здрав. Всеки човек иска да изглежда добре. Всеки човек иска да е щастлив. Малцина успяват да го постигнат. Бъдете един от тях. Гледайте Йога Зона, само по Фиеста ТВ. Да готвиш пастет във Франция е въпрос на национално самочувствие. Ако някой от вас смята, че може да си купи такъв пастет в кварталния супермаркет, нека види как го приготвя Жак Пепен. Щом опитате неговата рецепта, ще разберете защо този деликатес е въпрос на гордост за всеки французин. Вив ла Франс! Гледайте Изкушението Пепен, само по Фиеста ТВ. Класическият френски хляб не прилича на никой друг по света. Рецептата му е уникална, също като вкуса му. Джулия Чайлд ще ви покаже как се е приготвял френски хляб преди 100 години. Следвайте инструкциите и няма как да сбъркате. Гледайте Пекарната на Мисис Чайлд по Фиеста ТВ. Има откраднати целувки. Има шоколадови целувки. Има страстни целувки. Майстор сладкарят Шарлота Кото ще ни разкаже всичко за целувките. За сладкиша, наречен целувка, става въпрос. Вие за какво си помислихте? Гледайте Пекарната на Мисис Чайлд
по Фиеста ТВ. По това време на годината, пролетта, орехите са ето толкова големи, твърди и зелени. Щом си слагахме очила и се замервахме с орехите, сякаш сме на война. Получаваха се страхотни битки, а когато бадемите станаха готови, правехме същото с тях. Грабвайте бадемите и бързо в кухнята. Какво предпочитате? Да се замервате с тях или да сътворите това? Гледайте Стопанинът на Лозовата долина по Фиеста ТВ. Според философията на йога, вие сте единствените господари на живота си. Вие сте единствените господари на чувствата си. Вие сте единствените господари на телата си. Вашето здраве е във вашите ръце. Гледайте Йога Зона само по Фиеста ТВ. Има събиране и всеки трябва да донесе нещо от вкъщи. Чудите се какво да приготвите. Гледайте внимателно. Не пропускайте нито един продукт. Научете добре тази салата, защото... Ако донесете това ястие от дома на събиране, ще ви каня винаги след това. Погледнете тази купа. Гледайте Стопанинът на Лозовата долина по Фиеста ТВ. Винаги когато приготвя хляб, Жак Пепен разсъждава за смисъла на живота. Меси и мисли. Мисли и меси. Хлябът е изпечен и отговорът е намерен. Последното ми ястие на земята би било хляб с масло. Ако имате най-хубавия хляб и най-хубавото масло, няма какво повече да търсите. Гледайте изкушението Пепен по Фиеста ТВ. Добре зареденият килер може наистина да ви спаси, особено след края на дългия ден в офиса. На кого му се ходи до магазина с всички онези хора, които не са си планирали нещата предварително? Така просто отваряте вратата и вземате всичко нужно. 3, 4, 5 и получавате вкусно ястие. Не пропускайте рецептите на Сара с продукти от килера. Ако нямате килер, не се хващайте за дума. Все някъде държите боба и спагетите. Гледайте какво да вечеряме с Сара, само по Фиеста ТВ. Готови са! Фиеста ТВ приготви за вас новите епизоди на пекарната на мисис Чайлд. Открийте вдъхновяващи рецепти от цял свят. Сътворете своите шедьоври. Гледайте новите епизоди на пекарната на мисис Чайлд. Животът е хубав с Фиеста ТВ. Внимание, внимание! Препоръчителен кулинарен контрол. Тези кадри не са подходящи за вегетарианци и вегани. Сара Молтън ще готви месо. Само месо. Сочно месо. Стек с нищо, просто с нищо. Много е вкусен. Нека всички, които ядат месо, да гледат с повишено внимание. Гледайте какво да вечеряме с Сара, само по Фиеста ТВ. Фитнес и грация. Баланс и координация. Всяко движение увеличава енергията на тялото. Забравете за стреса. Тонизирайте всяка мускулна група. Усетете духа и тялото си с фитнес инструктора Дженифър Крис в предаването Методът Пилатес, само по Фиеста ТВ. Всичко, което обичам, наричам зеленчук за по-лесно. А как ли ще нарече любимите си свински ребърца? Зеленчук с кокъл? Наименованието им не е от значение. При вида им всеки губи дар слово. Гледайте изкушението Пепен, само по Фиеста ТВ.